Аз съм с един мой приятел Влади. Сега ще играме на Майнкрафт. Ще направим цяла поредица как да оцелеете и всякакви такива. Затова аз ви моля да ударите по един лайк и да се абонирате за моя канал. За да е така. И сега ще ви покажем как се оцелява. Ще направим голяма поредица от около 10 епизода. 20 епизода. И така. Сега в момента сме в едно ледено село, което ще го направя на къщи, защото е добре. И аз сега в момента търся съндъка, защото не мога да го открия. Винаги в селото трябва да има някакъв съндък. Моят приятел казва, че трябва да има някъде съндък, винаги. Ама аз не мога да го видя. Мога да го открия. Притърсваме сградите, но аз вече виждам къде е. И аз намерих един. Я? Не е цялото за тебе. Не бе, аз ще го взема и ще го преместя някъде. Понеже... Аз намерих! Понеже тук в селото навънка е сняг и не може да сераните да съдат нещата, сигурно за това са ги оставили в съндъка. Да, и аз си намерих една железна броня. Може ли да ми дадеш част от нея? Добре. Ето Влади, ето тук да се настаниме. Само да потърся такова. Това е моят тук приятел. Адиела, тук да... Ти щупи ли честа всъщност? Да, взех го. Ето тук има килимчета, защото ти винаги искаш. О, изчакай, моля ти се, аз искам да взимам книги. Взех го от тук Да, взех честа. Сега започваме да се развиваме. Аз ще претърся, може да има още честове. Добре. И така, аз вече намирам една хубава градина с моркови, с всичко. Не мога да разпозная морков от други неща. Влади, аз намерих още един чест. Взимай всичко. Явно в това село има много честове, поради причината, че е ледено. И не може... И не могат да сеят селяните. Виж колко неща от един чест. Сигурно във всички почти къщи може да има. Вече намерих 2 честа и вече знам къде да се настаниме. Ето в тази къщичка ще бъде поне моя. Аз ще си построя къщата под кладенец. И ето види тук нещата. Имаме доста неща. Аз сега отивам. Вижте тук какво има. Може да посадиш нещата, ма трябва да им направим покрив. Чакай. Не, всъщност. Тук има кокошки, овци, такива подобни. Трябва в някоя къща ги прибавя, защото... Не, ще направим оградки, няма в къщата. Вътре ще ги заградим. Аз ще взема печки. Ето, тук сега ще ги викна. Елате. Ето тази овца. Вече идва към мен. Сега ще я заведа в някоя къща. На селяните. Аз пък тук вече взех 100 неща. След малко ще взема и печки. Добре. Ето, тук. Мисля, че... Щупих едно стъкло, но нищо. Ето, така... тук пък е моята къща. Леле. Елате сега тук. Търся къща, която да ги настаня. И мисля, че открих такава.
Ето я тази тук. Сега ще щупа вратата, за да може да влезат овците. Ма ще може и да изрезнат. Ма Вики, не ги такова и в къща, остави ги навънка и после ние ще направим градски. Ама ти глух ли си, бе? Виж, тук какво има. Виж, тук има оградки, ма ти си щупил явно една. Да. Мястото ще сложа от тази врата. Така. Ето едната тук я прибавих. Ами двете съм примамил, тази врата трябва пак да я щупа. Вики, намерих още един съндък. Браво, вътре какво има? Още не знам, сега ще видя. Двойне. Това ти си Това е моя съндък. Остави там нещата. Без да исках тук щупих някои неща. Тук има и цвекло, и моркови. Тук има всичко, бе. Да, защо ги пипаш? Аз ги взех. Аз ги оставям моите. Тъпри си. Уф. Да знаете, че Виктор не може да вижда много добре. Че не може да вижда много добре, имам предвид, че въобще не може да вижда. Аз мога да виждам. Аз оставям неща в съндъка, а той вика защо взимам нещата от съндъка. Тук взимам тикви. Аз ще потроша къщите сега и ще взема нещата от тях. Защо? Не ми потрошай моята къщичка. Не твоята, на сераните. Ма защо? Ето тук има Киринче. дръвче. Вики, ако намериш кирим и Аз ги вече вземи, взех. ще ми ги дадеш ли? Ето е само един. Аз имам един, ма видях още. Оставих в съндъка два. Тук има и факли. Аз сега започвам да взимам дървета, защото без дърва не може да се живее. Опа, тук нещо стана. Аз тук намерих. Да, това е готина къща. Може Това е кула. може да я използваме като наблюдателна кула или пък нещо друго. Аз сега тук обикалям за дървета. Ето виж. Само за наблюдателна кула. Лади, аз имам две пържолки. Влади, ти ще правиш ли нещо друго след да буташ по къщите? Аз търся неща, ако има още съндъци. Ето, сега се стъмва, ще ходим да се прибереме. Масираните. Селадите някои могат да умрат, защото... Повечето ще умрат. Повечето ще умрат, защото зомбитата, като ги ухапат, те се превръщат в пак зомбита. И това е лошо. Зомбитата скриха се тук. Трябва да остане поне един селянин. Като този селянин. По-скоро селяни. Сега ще преместя съндъка. Защото тук ще заключа селяни. Те.
Ето, заключих един вече селянин. Нека да си живее спокойно. О, тук някой зомби бие селяни. Убих селяни. Лади, тук има тази къща. Вътре такова. Взел съм всичко. Къде е нашата къща? У вас бързо ти в наблюдателницата. Ма къде е нашата къща? Ето я там са селяните. Вътре съм сложил селяни. Тук има зомбите на вратата. И тук тази. Аз се бия с зомбите. Опа. И ми дадоха лопата. Метална. Още една. Сега ще видя какво става. Тук сега правя селяни, защото могат да ги изядат. Лади в наблюдателницата и в наблюдателната кула и в това. И Аз в тук моята къща. затварям селяните. Да, също и аз ги затварям. Ма къде ни е къщата? Ето там е моя ябълка. Да, аз я Да, знам. Има и сняг. Аз чупих това дърво. Къде ни е къщата? Тези къщи. Ела. Лади, ела в една тук. Или... Намерих ни къщата. Но нещо вратата. Да. Що няма врата, бе? Кой я е запечатал? Аз. Защото вътре има много селяни. Ма наистина много селяни. Ма къде ни е нашата къща? Става с запечатаните врати е нашата къща. Ама как да влезнем вътре? Не може, аз взех съдъка и всичко. Ама къде тогава да отидем? Мене ме бият селяни зомбита. Добре, ела бързо в една най-близката къща. Аз ще я заключа. Само да ги убия. Бързо. Трябва да имаме храна. Готово. Аз имам две пържоли. Ето в тази къща. Идвай бързо. Аз нося кирими. Добре. Един селянин не може да такова. Не ми пука. Влез вътре бързо. Това няма врата. Дори. Знам, аз ще го запечатал. Ето. Аз имам врата. А не, в съндъка имаше врата. Ето. Пази си слагам... Айде бе, престани. Какво кили ми слагаш само? Слагам и сняг, защото нямам други кирими. Сега може в ето тази къщичка. Знам, много е тясна, но тя поне е хубава. Сега слагам неща. Може да си направим доста спокойно хляб. Поне има около 7 селяни, които са в безопасност. Повече аз закълчих още към 10. Добре. Така. Аз ще направя библиотека. Не прави никакви библиотеки, защото не ни трябват. Проблема е, че ние нямаме дърва. Отгоре на главата ти, тук май има селяни. Ето Да, аз ти говорих. Ау! Извинявай. Селянина нека да остане да спи при нас. Да, нека селянина тук да остане. Аз ще търгувам. Друго месо нямаме. Той иска само месо за... Защо не мога да търгувам нещо с него? Абе, не трябва да го ударяш, трябва да... Той иска само месо за някакъв си диамант. Не диамант, това е кристал. Той иска само месо и за този кристал е много рядък и толкова месо се струва. Да, проблема ни е, че ние нямаме много месо. Ние нямаме никакво, само имаме храна. Да, само 2.
Само моята храна и това две. Я направи малко хляб. Да, и сега ще взема да направя 5 хлебчета. Не. Трябва да направи. Не, 5. Нали трябва да посадиме? Ама то тук има доста такова. Колко? Ето. Че гладен ли си? Аз смисъл гладен в играта или в играта. аз не съм гладен. Бак, напълно ми е. Виждам едно зомби с лопата, който иска да направи нещо. Лошо. Виждам скелет също. О. Ето, сега в момента тук ще започнем и ще махнем тези тук неща, защото много ни пречат. Да не ми махаш снега и това. И керамите. Моят приятел Влади, той е много задръстен по тези килими и понякога ме дразни, защото винаги иска да ги прибирам. В моята къща В неговата къща има само килими, друго нищо няма. Но Влади, ма ти си тук, в играта си. да знам. Иди. Аз нямам материал, А моят приятел няма батерия. То не че аз имам голяма, де. Той поне има като зарядно. Ще го зареждам. Ето и аз започвам да си го зареждам. Ето вижте. Той седи с клоннала глава. Сега да видим тук дали нещо мога да правя. шоколад. Не. Дай ми си. Thank you very much. Вкусно да. Той е с кафе. Да, усещам. И с нещо вътре. С капучино е. И аз сега смятам да спра клипа, като стана 25 минути. И така.